Организатор на събитието е местното читалище Иван Вазов 1927. Гостите на празника бяха посрещнати с шербет, баница и баклава. Имаше и специален кът, където можеше да се види варене на кафе на пясък и приготвяне на баница и баклава. Празник, който да напомня колко е важно да съхраним и предаваме традициите към следващото поколение. Баклавата със своите фини слоеве, тесто, орехи и мед ни показва, че сладките неща в живота са резултат от търпение и любов. Искам да благодаря на всички, които са допринесли за организирането на този прекрасен ден, на община Сливополе, неговото ръководство и на господин Валентин Атанасов и читалище Кошарна. Празниците като този укрепват връзките между нас, събират млади и стари, дават възможност да се гордим с това, което сме постигнали в нашото родно село. Дами и господа от Кочарно, поздрав за всички ваши гости, поздрав ръководството на читалището, поздрав за ръководството на квестото, поздрав за ръководството на пенсионерския клуб Кочарно, поздрав за абсолютно всички, които днес са тука. От читалищата на община Сливополе. За настроението по време на празника се погрижиха фолклорни състави от Русе, Силистра и Сливополе. Всички фолклорни групи получиха подаръци за участието си на празника на баклавата.